Здравейте от мен, Лора Димитровска. Време е за летни дизайни и съм се спряла на една много сочна и хубава диня. Това е много популярен модел, който всяка година правя, но въпреки всичко винаги е актуален и всяко лято се налага да го правя отново и отново, но въпреки това ми харесва и бих си го направила и на себе си тази година. Ето как го правя аз. Нанесла съм си бяла основа и с най-близкият на цвят диня, който имам, правя един полукръг. После с зелена гел боя или гел-лак промазвам с четка котешко езиче, защото става най-лесно. Тъничко промазвам, че цветът да не стане много наситен. Съвсем тънко наистина. След което ще фиксирам. След като фиксирам, отгоре ще замажа с по-тъмно зелено. Реално аз съм си добавила черно към основното зелено. И хубаво с почти суха четка замазвам и преливам, като може да се наложи често да бършете четката. Трябва да е суха и просто наистина да замазвате отгоре. С тъмното зеленото затъмнявам още крайчица на динята, там където е кората, но не по цялата кора, а само в края, за да затъмня само тази част. Знаем как изглежда кората на една диня, така че не е нужно съвсем да се престараваме, като това все пак е и един абстрактен дизайн, така че не гоним пълна точност. После взимам бяло и си прокарвам между плода на динята и кората една линия. Не я правя много тънка и не я правя много равна, защото после ще я разнеса с четката котешко езиче. Отново може да се разнесе с суха четка, но аз предпочитам да си сложа една капка топ без лепкав слой. Може да се ползва и база или каквото имате. И съвсем малко навлажнявам четката и започвам да тегля. Като тегля от крайчица. И тези блини, които остават, не ме притесняват, защото даже така ми изглежда по-истинско някакси. През моите очи така повече ми прилича на диня. Хубаво така разнасям, като наистина не се взима много топ, защото ще се размие всичко това и ще стане много зле. За много малко топ и често бърсане на четката. Аз реших да позамажа още малко с мръсна суха четка, като слея бялото с зеленото. Бялото даже не го бях фиксирала в лампа още, просто със съвсем малко бяла боя, направо мръсна четка си замазвам и си доизкусорявам така, както на мен ми хареса. Естествено, това не е задължителна стъпка. То какво ли задължително има в нещо такова, както на вас ви харесва всъщност. С черна гелова боичка после си правя семките на динята, след което ги фиксирам и мога да им сложа по едно бликче или иначе казано по една много тъничка чертичка отстрани, така че да изпъкнат по-добре. Тези малки детайли определено за мен дават им по-завършен вид на дизайните, затова винаги се държа на тях. Запечатвам с матов топ лак. Моят не е кашмирен, е обикновен мат. Обикновено го слагам на 2 слоя. И остават финалните щрихи. Слагам си топ без лепкав слой и ще сложа едни хубави капчици, за да изглежда още по-прекрасен този дизайн. Махам естествено лепкавия слой и започвам да ги слагам, като се налага да фиксирам и да ги наслоявам, защото топът ми беше малко течен и в крайна сметка с често фиксиране за по 3-4 секунди трябва да се получи нещо такова, като все пак аз си го доста накапах отгоре, така ми харесва, вие може да сложите колкото капки искате. Това беше моето предложение за днес. Ако ви е харесал, ударете един палец и се абонирайте за канала ми, ако все още не сте го направили. До скоро!